Една от най-обсъжданите в последно време в България и в същото време най-щекотливите теми между България и Турция е въпроса за това може ли да връщаме бежанци и емигранти на Република Турция. В някои от нашите разговори установихме, че това може да стане, ако има договор за реадмисия между Турция и Европейския съюз. Такъв договор или поне началният му етап вече е факт. За този договор, за това на какво може да се надяваме след неговото подписване, както и за европейските избори, ще разговаряме с господин Ивайло Калфин. Ивайло Калфин, член на Европейския парламент от групата на социалистите и демократите. Докладчик по бюджета на Европейския съюз за периода 2014-2020 година. Работи още в комисиите за бюджетен контрол и за промишленост, изследвания и енергетика. Автор на множество граждански кампании. Бил е вицепремиер и министър на външните работи от 2005 до 2009 година и съветник на президента Георги Първанов. Три пъти е избиран за народен представител. Добър вечер, господин Калфин. Добър вечер. Според този договор Европейския съюз ще разреши на турските граждани да пътуват в страните от Европейския съюз без виза. Пък в същото време Турция приема обратно нелегалните мигранти, които са от нейна територия, са минали на територията на Европейския съюз. Така просто ли, толкова лесно ли изглеждат нещата или има още условности, капани? Нищо не е лесно, особено когато се говори за визи, за имиграция и за договори за реадмисия. Всъщност това са два договора. Договорът за реадмисия и договор за реадмисия. Те са стандартни международни договори, в които Турция би трябвало да има ангажимент да приема всеки, който е минал, излязъл през нейната граница, незаконно. Турция обвързва този въпрос с договора за отпадане на визите, който е съвсем различен договор. Европейския съюз приели това обвързване. И казва, че ще съгласи с реадмисията, което е неизбежно, ако Европейския съюз вдигне визите. Договор за реадмисия е договорен като текст миналата година през май месец, 2012 година. Сега го подписаха, но това не означава, че той влиза в сила. Той влиза в сила след ратификация. А турската страна каза, че ще го ратифицира само след като паднат визите за турски граждани в Европа. Преговорите по отпадане на визите все още не са започнали. Така че това, което според мен трябва да настояваме, ние хубаво настоявахме и това се случи Европейския съюз да постави като приоритет договора за реадмисия. Следващата стъпка трябва да бъде, той не може да бъде обвързан с безвизови режим за турски граждани. Вие виждате какво се случва в Великобритания, абсолютно измислен проблем с български граждани, които щели да залеят Обединеното кралство. Вие си представяте колко огромна държава е Турция и колко ще са складни европейските страни да им дигнат визите. Това означава ли, че никога няма да влезе в сила, няма да бъде ратифициран този договор? Никога не, но по пътя, по който е тръгнал, според мен не е много път, дълго който време ще бъде... Не само, че дълго време, той просто се обвързва с един друг договор, който не би трябвало да се обвързва. Той се обвърза само от турска страна, европейската страна не е приела това обвързане. Европейската страна формално не е приела това обвързане, но трябва, мисля, че трябва много ясно да ги разграничи и да настоява за напредък по договора за реадмисия. Според вас проблема с визите за турските граждани е свързан с новите емигранти, да кажем, в момента България и Румъния, отпадане на пречката да работят на територията на останалите страни членки на Европейския съюз и е свързано с, да го наречем, едно недоволство на гражданите на богатите държави от това, че хора от по-бедните държави отиват да работят там. Това е и така, но в случая е и по-голям проблем. Турция е просто една огромна страна, в която има доста конфликти, включително етнически конфликти. И никой не иска да се пренасят на територията на западноевропейски страни. Има достатъчно голямо количество турски граждани, голяма турска общност, която работи и в Франция, и в Холандия, и в Белгия. И в Германия. И в Германия също така. И тя е доста компактна турска общност. Да. Отварянето на границата, мисля, че това, което е това абсолютно измислен проблем с българските работни визи, е просто миниатюрен на фона на това, което би се случило. Така че не мисля, че отварянето на визовия режим и отпадането на визите е съвсем предстоящо. Между другото, визите за турски граждани са доста облегчени. Голяма част от тях получават сравнително лесно визи за Европейския съюз, но все пак визов режим има.
Вие споменахте за така раздутия проблем за приемането на, на български и румънски работници в Великобритания. Наистина със своето изказване, после статията, която беше публикувана в Financial Times, Дейвид Камерън, британският премиер, той така в изказването си наруши европейското законодателство и директивите на Европейския съюз. В същото време излезнаха много материали, които показват, че това, което говорят политиците, реално няма нищо общо с това, което мислят британските граждани. Оказва се, че голяма част от емигрантите, основно от Полша, които са най-много, след тези от Пакистан в Великобритания, всъщност са допринесли много добре за развитието и то на западнали територии на Великобритания. И гражданите го оценяват това нещо и го приемат. Смятате ли, че тази, да наречем, ксенофобска вълна ще бъде основната при подготовката за изборите за Европейски парламент следващата година? Защото реакцията на Великобритания беше подкрепена и от Германия, и от Франция, да не говорим вече за Холандия, където отдавна се чуват подобни гласове. Има няколко проблема и според мен ние трябва да настояваме те да се разглеждат по-отделно. Великобритания очевидно, че това е тона. Той се налага от партията на независимостта на Найджел Фараж, която до този момент е избрана в Европейския парламент, но не е представена в Британския парламент, а в момента е водеща политическа сила по сондажите. И страховете и на лейбористи и на консерватори са, че партията на независимостта може да излезе първа политическа сила и на изборите за Европейски парламент. Това ще бъде една много лоша новина, между другото, за Великобритания. Там риториката, просто Найджел Фараж си прави кампания на гърба на незнанието на английската публика и на гърба на българските и румънските граждани. Няма нито един факт в това, в което той говори. Аз си направих труда да събера фактите, които са поне видими, включително и от британски, и от български източници. На 1000 англичани има един българин в момента, който живее в Великобритания. Значи смятайте, че на 100 000 град има 1000 души, има 100 души българи, което е абсолютно нищо. Има 148 българки, които получават майчински в Великобритания. Също нищо. На 600 безработни има един българин. В същото време българските и румънските студенти на поскъпналите университети в Англия внасят около 30 милиона паунда годишно, за да учат в Великобритания. Така че българите отиват в Великобритания не за да ползват социалната им система, а за да работят. И това е проблем не за Англия, а за България. Защото те вместо да създават стойност тук у нас, вместо да си плащат данъците и осигуравките у нас, те го правят в Великобритания. Така че проблема е наш, не на Найджел Фараж. Още повече, че той икономически доказал, че мигрантите повече дават, отколкото получават. Между другото, ако попитате, защото аз с този господин имам възможност да говоря и в София, той дойде, направи едно филмче с Channel 4, избрал това филмче да пусне само сватба във факултета, което силно така се забавлявал повече, но сериозните аргументи изчезнаха някакси от филмчето, когато беше в България. Действително в момента, и това са данни на британското правителство, емигрантите внасят много повече в бюджета и социалните системи, отколкото получават. Освен това, аз го попитах същия господин Фараж, като искат ограничения от България и Румъния, те готови ли са да ги въведат за страните от Commonwealth, тези бивши английски колонии, които общо взето пътуват свободно и работят свободно. Там отговорът е много интересен. Той е свързан с много мънкане и хъмкане. И казва, вижте сега, те сега тук традиционно са обвързани с нас. Щом пакистанци и индийци могат да влизат без виза в Великобритания, огромни държави, си представяте българите, че не са никаква заплаха за тях. Аз съм гледал така доста клипчета в YouTube с негови изказвания в Европейския парламент и винаги съм си задал въпроса, трябва ли на подобна политическа колонада да се обръща толкова голямо внимание? Ясно, че британските гласоподаватели се забавляват и по някакъв начин така, това забавление го отразяват като гласуват. И то само за европейски избори. Той не им трябва при тях в техния парламент, ако изпращат в Брюксел. Той не има така, забавни политици, които веселят хората. Точно това имам предвид и в един момент толкова сериозно внимание да му се обръща. Вижте, има два варианта. Един е да не му обръщаме внимание, само че там стига до крайност. Излезе една листовка, която той отрече да е правена и действително е пародия на тяхна листовка, която има хлебаки, казват българите и румънци, те така изглеждат. Те ще дойдат 2014 година и ще ни изядат. Това беше много интересно. Ще продължим веднага след рекламите.
Продължаваме в студиото на Пинкод. Така стигнахме до хлебарките. Кой прилича на хлебарка? Кой ги рисува тези хлебарки? Това са едни глупости, които пише, които са, ги има на една листовка, подписана от партията на независимостта. Разбира се, веднага се обърнах към господин Фараш и му казах, че това, освен че е ксенофобско, е подсъдимо това, което са направили. Той веднага се разграничи и каза, не сме ние, някой злоупотребява с нашите листовки. Сега това е толкова абсурдно, че един вариант е действително да не му се обърне внимание. Само че мен ми омръзна на наш гръб всякакви хора да си правят глупавите политически кампании. Така че не бих казал, че трябва да ги оставяме без внимание такива неща. Миналата седмица така се направи една крачка напред към Общия банков Европейски съюз. Това до голяма степен като че ли се дължи на новата коалиция в Германия, тъй като знаем, че свободните демократи бяха много против създаването му. Да кажете нещо по този въпрос. Какво точно се направи? Това е много голяма стъпка напред в европейската интеграция. По принцип банковия съюз трябва да има три стълба. Един е общия банков надзор, което се създава, беше парламента гласува, сега съвета трябва да приеме и председателката на банковия надзор, французойката Даниел Нуи. Втория му стълб е един механизъм за оздравяване на банки, който в момента се решава и сега на съвета следващата седмица ще бъде решен. И третия му стълб е фонд за гарантиране на депозитите, който да бъде на европейско равнище. Това, което в момента се решава, е втория стълб, именно преструктурирането на банките. И тук има някои неща, които в това движение напред така му слагат спирачка. Защото се създава един такъв механизъм, този фонд ще се пълни от банките, банките ще внасят средства, той няма да е с публични пари. В началото обаче трябва да проработи с някакви заеми, за да има сума на труда, да, която да може да оздравява банки. Най-тънкият момент всъщност е кой решава кога една банка трябва да бъде затворена, преструктурирана, от нея да бъдат отделени лошата част от баланса. Да, националния регулатор или да има общ европейски? Не, по-скоро тук говорим за европейско равнище и въпросът, според мен, нормалният би бил европейски регулатор, както е национално равнище да го решава. Това обаче, което предлага съвета е в този общо европейски механизъм вкарва един междудържавен подмеханизъм, така че съвета на страните, които са в еврозоната, значи част от членките на Европейския съюз, да взимат това решение. Това не може да бъде политическо решение. Но това е до голяма степен, това бяха опасенията и на германските представители, тъй като казаха, че сегашното европейско законодателство не позволява и затова се отива на междуправителствено ниво да се създаде този. Всички се оправдават с Великобритания и казват, ама англичаните няма да се съгласат. Има формули, които са използвани в Европейския съюз. Прави се нещо, англичаните имат правото да не участват в него, както те и Дания не участват в общата валута, нямат и ангажимент да влязат в нея. Тук обаче е по-важно за нас какво правят страни като България. Ние участваме ли в този механизъм, не участваме ли, участваме ли в общия банков надзор. Българската централна банка оказваше доста силна съпротива към банковия надзор. В крайна сметка страната ни се съгласи да влезе, така или иначе той се занимава с големите банки, българските са малки за неговите размери. Но когато говорим за преструктуриране и оздравяване на банки, ние трябва много внимателно да го следим, защото голяма част от българските банки са дъщерни дружества, макар че са дружества регистрирани в България и са по реда на българския банковия надзор, на големи европейски банки. Така че нас не може да не ни интересува какви решения се взимат по отношение на банките майки. Моето мнение е, че ние по принцип трябва да участваме максимално в тези механизми. Да се върнем отново на европейските избори. Европейските социалисти вече имат своята кандидатура за председател на Европейската комисия, господин Мартин Шулц. Какви са шансовете му, според вас? Какви са очакванията за резултатите от тези избори? Аз много се надявам и има всички основания да мислим, че този път групата на социалистите ще е най-голямата в Европейския парламент. Това до сега никога не е било, мисля. Не е така. Имаш ли? Последните два парламента не е така, преди това е било така. В това няма нищо особено. Още повече, че голямата разлика с Европейската народна партия беше мерките, които се взимаха по отношение на кризата. 24 от 28-те страни в началото на кризата се управляваха от десни правителства. Първите мерки, включително на европейско равнище, бяха изключително сбъркани. И това роди и този популизъм и национализъм, който се ражда в момента. След това се промени европейската политика, стана доста по-разумна по отношение на кризата, но всъщност рецептите, които предлагаха социалистите, всъщност се оказват по-добрите.
2008 година аз си спомням, че тогава голяма част от държавите в Европа се управляваха от социалистически правителства и тяхното лошо управление дигна тогава и рейтинга на Дейвид Камерън в Великобритания, Саркози спечели изборите във Франция. Така че това е един кръг, може би, една въртележка, която се сменя. Да се смени. Според вас и до времето на европейските социалисти. Какво ново може да очакваме? Нещо, което не би станало, ако десницата продължи да има мнозинство в Европейския парламент. Това, което виждаме, и това е основната разлика, защото в Европейския парламент, за разлика от националните парламенти, няма мнозинство управляващи опозиция. Там по всеки един въпрос търсиш общи позиции, между другото много често заедно с Европейската народна партия взимаме решения. Тези така усилия или опити да се направят не на общностно, а на междуправителствено ниво редица решения, абсолютно се отричат от групата на социалистите. Повече социалисти, най-голямата социалистическа група и повече социалисти в правителствата означава, че ще има повече общностни политики, отколкото национални. Това означава ли, че най-после Европейския съюз ще има своя обща енергийна политика? Защото досега има само политика за климатичните промени, няма енергийна политика. Зависи кога. Върви ли се там? Има някаква енергийна политика, но и аз не мисля, че това е това, което трябва да има. Един пример ще ви дам. Това, което настоявахме, включително и България, между другото, още при правителството, в което аз работих, беше Европейския съюз да преговаря общо с доставчиците на енергийни ресурси извън Европейския съюз. Не България спря това нещо. Спряха го голями, стари европейски членове, които предпочитат да имат двустранни отношения с държави като Русия и други доставчици. Техните интереси диктуват, че така по-лесно биха могли да ги защитят. Още повече, това, което се прави положително и което ще промени нещата, в крайна сметка, общия енергиен пазар в Европа. Свързаността на мрежите и газовата и електрическата ще направи така, че действително Европа ще има интерес да работи заедно, отколкото всеки да се опита сам да говори нещо повече. В този смисъл, това, което българският министър на икономиката, господин Стойнев, заедно с негови колеги от други държави, които са свързани с Южен поток, това, че те поискаха европейския комисар да преговаря от тяхно име с Газпром и с Русия, стъпка в тази посока ли е? Аз това не го разбирам. Договорът е подписан между... Което ви питам или... Не, което направиха те? Което направи българското правителство и министъра на икономика, с цялото ми уважение към него. Договорът е подписан между България и Русия. И по-специално между Булгаргаз и Газпром. По същия начин и още 5 европейски страни. Европейската комисия не е страна по този договор. Господин Йотингер като какъв ще преговаря? За Русия има двустранни договори и те се изпълняват. И в един момент им звъни прибързо телефона или се появява господин Йотингер и казва: добър ден, аз ще преговарям от името на тези, с които имате договор. Това не е сериозно и мисля, че това, което трябва да направи и България и останалите 5 страни, е да приемат обща позиция, да координират договорите си сами с Газпром, да се координират с Европейската комисия и те заедно да поискат първо някои дерогации, които ги има и за Северен поток, и второ, заедно да водят преговорите с Газпром за довършване на правното основание на този проект. Не можем да прехвърлим на някой друг тази отговорност. Аз не виждам и какъв смисъл. Ние кой мандат даваме на господин Йотингер? Какво искаме от него? За мен не е ясно. Не говорим, че договорът не е ясен, какво пише в него, но сега някога ще стане ясен. Не стигате до мнението на господин Медведев, който казва, че всъщност това са международни договори, които имат така сила пред вътрешно общностното законодателство, което са едва ли не национални договори. Това е руската позиция, която е изключително неприемлива. Русия перманентно приказва, че за нея няма Европейски съюз, тя не се интересува особено от него, тя се интересува от двустранните си отношения. Дали Русия го иска или не го иска, Европейски съюз има, той има обща митническа политика, има редица общи политики. И тогава, когато тя го преговаря с някои от страните членки, тя трябва да се съобразяват с това общностно право. Още повече, че ще има и общи европейски избори, което е следващата година. Те са достатъчно показателно за това, че има европейски съюз. Благодаря ви за това участие, господин Калфин. До нови срещи.